6 ура съм в кух и днес ще правим клипче на Харстон в арената. Да. Ще пипнем ровно разбирате. Защото всяка всеки един клас се комеца в момента в арената. Значи тук е това е доста добър Hard Removal, но по-хоро избре пред мен това, защото в арена сигурно са нещата, които ми дават нещата, които ти дават карти, които ги играят карти. А и вести рок и може да имам повече много Hard Removal. Този дема на карта не е много добра. Както и това не е много добро, обаче елементал, ако ми се падне нещо с елементал тага, може да има елементал синерджи. Това е доста бавна карта, за да има някакъв ефект. Тази карта е Lead Win. Тази карта не е чак толкова добра, защото е 7 мана на 5-5. Това ще бъде това. Това е доста добър removal. Лесно може да се убие от всякакъв L damage. Но не си нарежу с това, с пъни. Но да прочаваме на това. Тук не бъде се имаме това яйцата. Тук не имаме 3-2. Но тук това е по-мрата карта с проблема. Не, не искат ли има, че 1-5, което става 3-5 за техния ход. Така да е това, за това, че е ли променявам да е вече, което има. Имаме ли стилт милион, имаме един стилт милион. Не ставим стилт, което няма да е много. Това е стил. Ай... Поединът. Ай е 3 мана. Аз съм 3 мана на топ, това е 1 карта. Но Firefly не съм беше в тази карта тук. Ай е бъде супер. Това... Тук... Ще искам да имаме сейф избра, който ще правим ли на брейк. Тук имаме синергичите с елементал и доста добра ваня карт, която ще взема ние, защото най-много 3 дропа, освен един. А тази карта е доста добра. И тези карти не са добри. Нямам никакво си мъжи с тях. Имаме една пъстта. Един, и това ще бъдем това. Тъй като че може да има пъстта.
това са две карти, които бъфват оръжието. Нямаме много... Мисля, тук тази карта е доста добра, ако се падне в ръката, ако не е чак толкова добра. За това елементо. Това трудно ще го направим. От това трябва да ти умери по-малко. Това е иначе толкова на карта. Това ще вземем игра. Ходим ванш. Да, знаеш, може да чакат сега следващия месец доста концерт на Хардстоун. Първо започвам с Tough Torrent, което ще е новия експанжон. Ще бъде 110 пака, вече е доста дълг пикче. Също ще експериментирам после с Дико и така нататък. Бих казал, че един добър рок дек би победил един добър имидж дек. Чето съм го правил. Бил съм с добър
Мейджек с бар Робник. Просто штраф играем так. Двигаемся, да, просто что-то на темпе. Я не угадал, спел. Брейл мимо. Мы все еще будем быстрее на то вообще. Броня на трубе пошла. Метеор 11 опыт карты. Let's get it.
имаш нещо от това. Доста близко е рабещо. Ако ми се падне някакъв...
niggas like the sword of Optimus. Never call my animals for hoes. You know you gon' dance on my pole, babe. I'm a verbal father ass dog. Lick it till it's misery. Do you got the misery to find my dawn through ecstasy? Floating, floating on your rose. I'm tearing, tearing and exploding. Jeg kunne lave en app for lightning strike finish. Secret clothes. No, my neck so heavy from the jaws. The sky's though cloudy, cause she close. So no, she gon' dance on my pole. Trip this triple like a crystal. Pistol hole for Bill Stowe. Piss blow in a circle shot. Wedding on the dance floor. I'm deep in, deep in my whole nose. I don't know.
fingers feel like glue. Roll another blunt, I'm just trying to smoke it with you. I'm gonna go get some more.
this ship. Who's gonna take the tomb? Who's gonna slip in it? Look at my ID and win my race to live. Look at my ID and win my race to live. Oh, where's my youth and borders that lit a ship? Who's gonna take the tomb? Who's gonna slip in it? Look at my ID. Look at my ID. Look at my ID and win my race to live.
Yeah.
I'm in the Cayman Islands, wildin' while I'm bustin' up the silence. I'm denying all vaginas who be claiming that they rhyming. Bust up in here like a bando, way too much to handle. I should let you know, I know my haters really fans though. Wow, yeah, why the hell you mad? Look, I'm just being me, mess around and break the bank. She might shake it on the dash, at her screaming like a mad. Way ahead, you niggas, live your future in my past. Whip it like a flip phone, oh she love the phone. All you niggas big bandwagons on my shit. No, you can hop up off that, I just got my scars back. Throw away out my mother love of mine, I think I lost that. Dad, let's go.